Преди имах съпруг, сега съм сама. Но не и изоставена. Казвам се Мария. Бях щастлива жена, майка на 2 деца. Един ден телефонът звънна и светът ми се срина. Той загина внезапно, останах с 2 малки ръчички, които ме държаха, докато аз се разпадах. Господи, помогни ми! И тогава в сърцето ми прозвуча тих глас. Бог казва: когато хората са тъжни, аз идвам да ги утеша. Когато са слаби, идвам да им помогна. Когато са изгубени, аз им давам посока. Когато плачат, аз изтривам сълзите им. Плаках, не от болка, а защото за първи път от години усетих, че не съм сама. Днес отново вярвам в живота, в утрешния ден, в надеждата. Бог не върна съпруга ми, но ми върна вярата и силата. Ако и ти търсиш светлина, тя идва. Не спирай, не се предавай. Ако и ти си преминал през страдание, помни, че не си сам. Бог вижда, чува и помни. Утрешният ден носи надежда, ти все още имаш стойност. Ако тези думи са те докоснали, напиши Амин в коментар. Ще ти изпратим лично, нежно послание в Messenger. Присъедини се към нашата безплатна група за молитва. Доктор по богословие ще се моли специално за теб. Сподели тази история.